Здравейте, скъпи динозаври! Включвам се днес просто защото забравих да направя уведомлението за новия размножителен проект, който вече никак не е нов. За новият размножителен проект Harpalus affinis, металният семенен бегач. Имам ги вече от 12 дни и изглежда, че се развиват много добре, понеже видях две чифтосвания вчера и онзи ден, винаги през късна нощ, и мога да кажа, че проектът се развива изключително добре. Има дупки за вентилация, малко залепени с тиксозавредители, с мрежа, кора за укритие, кокосови земи за яйцеполагане и за строене на тунели, и мога да кажа, че всичко върви много добре.